Какво представлява на кино на село? На Кино на село е фестивал, който цели да създаде регулярност в кинопрожекции на село. Тоест, предвиждаме всеки месец да има филм в нашите 10 села за 2025, с разговор с артисти, с допълнителни роботици, дискусии, така че наистина да съживим интереса към киноизкуството там. Какво доведе въобще до създаването на инициативата? И двете с Петра, идеята дойде от нея, тя ме контактна, защото е решила, че иска да създаде една прожекция в нейното село. Това да се осъществява доста отдавна и пламенно, с повече импулси, колкото с някакви мисъл как реално ще се осъществи, тръгва да го прави и се осъществява и се случва. Идват над 50 души, разказа и видях снимки дори от събитието, как децата чукат на прозореца 1 час по-рано и викат: кога почва, може ли да почва, искаме да гледаме кино, искаме кино. Интересно, бяха създали интерактивна техническа база, 3 стола един върху друг и прожектор отгоре, за да може да има усещане за истинско кино. Така се роди всичко. След това се срещнахме, аз също имам много силни амбиции да разпространявам качествено киноизкуство и защо да е на село. Там мисля, че хората много ще го ценят. Точно това ще да те попитам, защо точно концепцията обхваща селата? Защото още в миналото това е било нещо, което се е случвало на села. Те имат дори базата колко занамарена, колко неизползвана. Да, има го и този елемент, но има и начало, върху което можем да стъпим. И имаме наистина активни села, които могат да покажат, че все още има живот там. И местните хора още повече оценяват, когато нещо такова се случи, защото е специално, нещо, което вече им липсва. Доколкото в градовете сме пренаситени, нали знаеш, че когато имаш нещо навсякъде, ти реално не го виждаш, не го оценяваш, а там наистина е нещо много скъпо за тях. Кои са селата, които са избрани за 2025 година, изданието на Кино на село? Интересно, ние имахме идея първото издание да е с 5 села: Боровън, Малка Арда, Лик, Трудовец и Негошево, но се изненадахме с подкрепа от Национален фонд култура и Лидъл България и разширихме мрежата от цели 10 села. Така че към нас се включиха и Делейна, Малки Вадин, Смоляндовци, Куртово Конаре, Свежен, Леле. Доста изброяваш. Как приеха идеята, когато ти да предложиш, или всъщност те предложиха своето участие? Много от селата сами ни писаха, когато някакъв начин разбраха за нас. Други тя ги поканихме и мога да кажа, че 99% изключително радушно и веднага откликнаха и казаха: кажете какво да направим от наша страна. Заповядайте. 1% е просто хората, които не са видяли навременно имейла и надяваме се да ги включим за 2026. И целият този дълъг списък с имена на села, които ще бъдат част от изданието на Кино на село, какви филми могат да участват? Имаме разнообразна селекция, като тя още дори не е завършена за 2025, защото правим индивидуално проучване, разговори с активните местни хора от всяко едно от селата, за да разберем спецификите и нуждите на всяко едно от селата, т.е. какви събития се случват там, какви са възрастовите групи, има ли деца, има ли допълнителни школи, има ли извън културни събития, които могат да се съчетаят с прожекции, за да можем да дадем най-вълнуващото преживяване възможно за всяко едно от селата. И каква е равносметката, ако можеш да направиш такава за миналогодишното издание? Миналогодишното издание е пилотното на Кино на село. Там стартирахме с едно село Трудовец в Център за щастливи хора, което от фабрика, която е изоставена, се превръща в малко бижу там за култура и изкуство и за образование. И имахме 3 прожекции с късометражна селекция на нови български артисти. Имахме среща от публиката и авторите, филма Урок на Петър Вълчанов и Кристина Грозева и Есториум ни гостуваха. И да, както се чува, имаме късометражно, игрално, документално кино, имахме наистина
разнообразие и бих казала, че щом искат и за новата година, няма търпение да стартират отново с нас, сме се справили много добре.